Емеля, пак ли лежиш? Върви на двора да насечеш дърва. Нали искаш чорба да ти изготвим? Къде ме пращате пак? На снега? На студа? Я да се опитам да свърша тая работа без да сляза от печката. Братвичко, я ела насам. По заповед на щуката върви на двора да ми насечеш дърва, а после те сами да се приберат вкъщи. Какви са цепеници! Леле, ще ме съборят. Я по-кротко цепенички. Една по една. Наредете се в две редички. Лявата редица, влизайте сами в печката. Дясната на пода на куп. А вие, жени, сварете ми чорбата, че инак вас ще ви изям. Царедворци, готови за поклон. Двореца пристигат цар Крак и неговата височайша дъщеря, принцеса Несмеяна. Ми кажи, скъпа моя дъщеричке, с кое око плачеш повече? С лявото или с дясното? Еднакво плаче и с двете, татенче. А защо плачеш, съкровище мое? Защо ридаеш, принцесо? Яде ми се, не ми дават да ям. О, веднага донесете на принцесата най-хубавите ястия. Всичко е готово, царю. Опитай, принцесо, парченци къс, бели крилца, с ябълки, сливки. Колко е вкусно. Страх ме, ще ме ухапе. Но тя не е жива, принцесо. Тя е опечена. Те и печени хапят. Ето банички с сиренце. Искам банички с жаби. Ето, принцесо, чудесен сладолет с портокали и банани. Искам сладолет с катран. Опитай една лъжичка само. Колко е вкусен. Ау, много е студен. Избръзнах, студено ми е. Глупачки, съобразихте ми детето. Ще заповядам да ви убият, да ви обесят и да ви набият на кол. Бързо донесете одеяла и юргани, завийте принцесата. Бързо, през глава. Ох, топло ми е. Ще се сваря. Веднага духайте върху принцесата да я разхладите. Ау, студено. Завийте я. Топло. Не мога. Изведете я от тук, моля ви се, че ще полудея. Изгори ме довадите. Моят съвет, царю, е да повикаш за принцесата прославения задморски лекар, магистър, доктор и професор Микстура. А какво ще каже по този въпрос моят скъп генерал Раз-2? Раз-два, ура! А какво ще кажат останалите боляри? Ура, ура, ура! Я ми дайте от вас за и тази маргаритка. Така. Ще стане, няма да стане, ще стане, няма да стане, ще стане, няма да стане. Царю, чуй моето предложение. Изпрати бързоходци из цялата страна и по-далече още. Зад морета, океани, зад планини великани. Нека провъзгласят заповед, че който успее да разсмее принцеса Несмеяна, ще стане зет на царя.
и престолонаследник. А какво мисли по този въпрос генерал Раз-2? Раз-два, ура! Какво мислят моите мъдри боляри? Ура, ура, ура! Ага. Ще стане, няма да стане, ще стане, няма да стане, ще стане. Ще стане. Добре. Изпретете глашата из цялата страна. Нека ги води моят първи болярин.